госпожа Сюзан Боязин. Всички комисии обаче имат необходимия кворум, могат да вземат решения по същество, така че това не би оказало негативен ефект върху работата на постоянните комисии. Колеги, извън това, което ви беше предоставено като материали за днешното съвместно заседание, не е постъпвало нищо допълнително, което да касае неговото разглеждане, съответно вземане на решение от ваша страна, така че няма нищо допълнително извън това, което вече ви беше предоставено. Предварително искам да кажа, че по една от точките, ако е необходимо да се докладва, коментирам доклада на вътрешния аудитор, госпожа Елена Калинова, също по уважителни причини, подчертавам, днес не може да присъства на нашето заседание, така че ако има възникнали някакви въпроси, това с което можем заедно да стигнем до отговор, ще се опитаме да стигнем, ако не, ще бъде получен такъв на заседанието на Общински съвет в петък, когато тя ще присъства. Ще бъде в състояние да присъства. Това беше от моя страна. Всички останали виждате, че са налични. Заседателната зала, готовност, евентуално, ако има някакви въпроси, възникне дебат по същество, да бъдем подпомогнати с експертно мнение. Апелирам всички постоянни комисии коректно да отразяват протоколите, съответно мнения, становища, ако има различни от останалите, както и коректно отразяване на гласуването по отделните материали за всяка една комисия. Предлагам за председателстващ на днешното заседание, с оглед естеството на материалите, в по-голямата си част госпожа Нели Георгиева и от тук нататък давам думата с повядите госпожа Георгиева. Благодаря, госпожо Печева. Колеги, всички имате материалите пред вас. Който е съгласен, проектът за дневен ред да стане дневен ред на днешното заседание за всички постоянни комисии. Моля да гласува. Те са гласа за. Да работим по дневния ред на постоянна комисия местно самоуправление, обществен ред и закон. Точка първа. Докладна записка с входящ номер РД 0108-189 от 1 септември 2025 година от Атанас Калчев, кмет на община Каличев, относно годишен отчет за касовото изпълнение на бюджета на община Каличев към 31 декември 2024 година по прихода и разхода по функции и дейности, сметките за средства от Европейския съюз и извън бюджетни сметки и протокол от проведено на 10 септември 2025 година публично обсъждане на годишния отчет за изпълнението на бюджета и на сметките за средства от Европейския съюз на община Каличев за 2024 година. Господин Калчев, имате ли нещо в тази връзка да добавите? Нямам аз какво да добавя. Ако има някакви конкретни въпроси за нещо, госпожа Радова и госпожа Вълчанова са тук и съответно могат да отговорят на чуте. Имам следния въпрос, навярно не съм финансист, не ги разбирам нещата както вас. В много дейности, които са извършени, има бюджет 24-та, има актуализиран бюджет към 31 декември и има отчет към 31 декември. Така, примерно отворил съм тук на детските градини. Тази разлика, която се получава, актуализирания бюджет е 1 651, а отчет е 1 539, примерно до 100 000 лева. Тази разлика прихвърля ли се в следващата година? Да. Прихвърля се. И по всички други дейности, където има разлика остатък, по съответната дейност се прихвърля за следващата година. Не, на местните не. На местните не. Да, но на държавните се прихвърля. На държавните се прихвърля. Разликата при училищата и при детските градини е, че в края на годината се замаляват сметките и в началото на януари им ги прихвърляме по банковите сметки. Актуализациите са на база на указания на Министерството на финансите, съгласно ПМС-та и съответно. Защо да се обоснова, не искам да съм наясно. Значи, аз разбирам темата актуализация, има увеличение на бюджети, заплати, така на разходи. Стандартни, които са, примерно, в детската градина
година малък ли е бюджета, примерно когато правят ремонт, да, родителите ще дадат по 100 лева за дарение. Но освен, че родителите ще направят дарение, те изискват и самите родители събота и неделя да направят ремонта. Кой го изисква? В една от градините в ремонта са участвали родителите. Поедисвали са, размествали са леглата, паркета, лайсници. Нали? Разбирам дарение, нали всеки родител. Хубаво е да се направи дарение. Но предполагам аз, че за ремонта съответната градина, нали, управител, да си организира работници. Затова ми беше интересно, че все пак остава, нали, актуализиран бюджет, не са, сега много или малко, нали, те за бюджетистите, за вас, нали, 100 000 лева са нищо. Аз не мога да преценя остатъка малко или много, но примерно като оставя, като има нов бюджет, значи би трябвало те да се умеят. От тази гледна точка се спрях на тези субсидии, нали, държавните, за да ги попитам. По-голяма част от остатъците, които са, те са целеви средства и са за определени дейности. Да. Повечето са от програми и национални програми, където са кандидатствали. И те трябва да използват по програмите. Да, по програмите. Но за това не мога да коментирам. Не, аз това искам да разбера нали остатъка как върви, къде отиват, какво се използва. Декември месец Министерството на финансите пуска най-много писма и най-много средства, не знам защо така реши, от декември са най-много. И те няма как да ги изхарчат. Но имат право да ги прехвърлят. Но има право да ги прехвърлят. Не за което няма право, да. Да се прехвърлят и се губят. В никакъв случай. Да. И на детските градини, и на училищата. Да, на всички държавни дейности. Да. Те ги прехвърлили като остатъци. Има и предвид от едно сериозно допълнение на госпожа Хаджиева Булова. Следим ги много изкъсо. Ако някой, то няма и как да стане по принцип, усещаме ги, когато реално искат да или има някакви индикации за мирации, за раздаване на бонуси. Това нещо няма как да се допусне, защото само при индикатор и главата му хвърчи на някои от директорите на детските градини, а директор на училището, без значение кой, ако се го позволи това нещо, тогава заминава в едни други структури, където ще го абонира трайно и после съответно ще бъде, няма да взема местото, което взема. Така че няма място за притеснение, ако това сте имали в текст предвид. Тези пари, както каза госпожа Рабулова, целеви, нали, да отидат за раздаване на бонуси на заплати, на който да, нали, всичко е така. Не, аз тук това не правя впечатление, защото нали, все пак явно парите ни достигат за ремонти, нали, тези пари имат, се отделят, нали, те са второстепенни разпоредители. И така за една група, примерно ако са 15 деца, са събрали по 100 лева, за 1500 лева. Отделно родителите да водят да поедисват. Това е разбирани по-скоро лични инициативи. По-скоро лични инициативи за дарението. А не лична инициатива няма родител, дето лично желаеше поедисвам детската стая и цял ден ще размествам леглата или ще слагам диваните и така. Няма. На вашия въпрос, мога ли да отговоря за въпроса? Ако имат такъв недостиг на средства, не им достигат средствата, как ще генерират този остатък на края на година, който ще отиде в следващата година, в новия ги бюджет? Ако не им достигат парите, как ще имат остатък? Всяка година до 28 февруари всеки един от директорите следва да е предоставил на вниманието на първостепенният разпоредител средствата, които са генерирани като остатък от предходната година, за какви дейности може да ги използва. Тези дейности, така са разписани в постановлението за изпълнение на бюджет и в указанията на Министерството на финансите, не могат да отидат за бонуси и за възнаграждение на персонала. Този остатък отива единствено и само по дейностите, които обезпечават функциите на учебното заведение. Те не могат да отидат другаде.
Но те или не могат дълновидно да планират и такива ремонти, или не могат предварително да се досетят и чакат инициативата на родителите, както предполагам, че в този случай е станало. Двама или трима родители са подели инициативата. Събрахме пари, така, защото нямало пари за ремонт. И не съм съгласна. И аз не съм съгласна. чета да видим защо нямат пари за ремонт на една група. Ето ви виждате. Да. Ако върнете приемането на бюджета за 25-та година, това, което тук виждаме като остатъци, там ще го видим като наличност 1 януари 25-та година. Така че никой не им взема остатъците. Въпросът е, те като менеджери, как ще си разпределят ресурса през годината. Трябва да има още малко усилия, да добият още малко умения в тази посока. Определено. Определено им трябва. Но в никакъв случай аз не съм чула нито някой от колегите, за което пък още да не говоря, да толерира подобен вид начин за извършване на ремонти и те подобни. Когато инициативата наистина си тръгне от самите родители е едно, но когато има преиграване, то винаги се хваща и се разбира. И не е коректно така. Защото от една страна излиза, че общината по някакъв начин не им предоставя достатъчно средства, което не е така. Което не е така. Да, така излиза. Да, това ви казвам. Точно така излиза. А то не е така. А то не е така. Което не е окей. Да, да. Ние как да спрем нещо, което не дава държава? Има общини, в които го правят. Да, колегите. И има такива общини, които го правят. При нас никога не сме си позволили да заделяме средства от образованието за други дейности. Това просто абсолютно имат пари, имат точно така направят. Добре, благодаря. Сега има ремонти, за които те, каквито остатъци се имат, не биха могли да си ги поемат. Дребни ремонти. Да, но такива текущи, табицерия на диванчетата, едната стая, да. Сега основните генералните неща, които някой път няма. Не, говорим за нещо, което е тръгно. Благодаря. Да. Не, искам за себе си да съм наясно. Някакви други въпроси? Мнение или предложение? Председател, особено на това, че касовото изпълнение на обществено обсъждане и пълнолетни места да се е достъпно за всеки, но процедурно предложение да бъде зачетено само с основното за решение. Колеги, ще продължим с гласуване на процедурното предложение на господин Георгиев да зачетем само основанието. 10 гласа са. На основание член 21, алинея 1, точка 6 и член 27, алинея 4 и алинея 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 140, алинея 1 и алинея 5 от Закона за публични финанси, във връзка с член 53, алинея 1 и член 55 от Наредба за условия и реда за съставяне на 3-годишна бюджетна прогноза на местните дейности и за съставяне, приемане и изпълнение и отчитане на бюджета на община Каличин, Общински съвет при община Каличин реши първо римско, приема отчет за касовото изпълнение на бюджета на община Каличин до 31 декември 2024 година по прихода и разхода, по функции и дейности на извънбюджетни сметки, както следва и така нататък. Текстът от всички вас. Всички постоянни комисии, който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за. Точка 2. Предложение с входящ номер РД 0108-180 от 19 август 2020 година от Атанас Калчев, кмет на община Каличин, относно годишен отчет за състоянието на общинския дълг в община Каличин за 2024 година, съгласно член 9 от ЗОП. Господин Калчев, имате ли нещо в тази връзка? Няма. Това вече конкретните неща отново вече там с положение, но да било конкретика.
Колеги, мотивирайте се пред нас. Желаем за бюджета за 25-та, изпълнението да е същото като за 24-та и до година по това време да се поздравиме с приключване на дългогодишният кредит на община Кничи, до когато е срока за неговото погасяване. 25-26-та, да, защото тогава един много сериозен ресурс ще бъде свободен, който е от местни приходи, ще се ползва за местни дейности. Да, това да си пожелаем, дано всичко да е наред. Доста си погаси миналата година. Да. Доста си погаси миналата година. Което спести 2 години. Да. От 28 слязохме на 26-та година, което е чудо. Чудо, да. За размерите. Ние си узнаехме това. От когато бяхме много под 15% ни толкова по-рано. Това го забравяха. Да. Колеги, въпроси, мнения, предложения? Да разбираме, че няма такива. Значително основание за решение на основание член 21, алинея 1, точка 24, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 3, точка 5, член 5, алинея 1, точка 5, член 9 от Закона за общинския дълг и член 68 от Наредба за условията и вида за съставяне на тригодишна бюджетна прогноза за местните дейности за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Каличи. Общински съвет на община Каличи приема годишен доклад по дълга към 31 декември 2024 съгласно приложението, както следва. Годишен доклад по дълга към 31 декември 2024 година на община Каличи. Първо римско решение номер 187, взето с протокол номер 18 от 25 април 2017 година, решение номер 198, взето с протокол номер 20 от 29 май 2017 година, решение номер 206, взето с протокол номер 22 от 24 юли 2017 година, решение номер 56, взето с протокол номер 8 от 21 април 2020 година на Общински съвет на община Каличи. Точка 1. Акценти, дългосрочен кредит, вид на дълга, дългосрочен, размер на дълга 2 милиона лева, валута на дълга лева, обезпечение по дълга, договор за особен залог. Срок на погасяване на дълга 25 ноември 2028 година. Предназначение на дълга, рефинансиране на дългосрочен общински дълг с цел осигуряване на финансов ресурс за собствен принос и недопустими разходи по условията на ОПОС 2007-2015, но необходими за цялостното изпълнение на инвестиционния проект и които са включени в общинския дълг по проект номер ДИР-5101-116-9-43 до изграждане, реконструкция и рехабилитация на ВиК мрежа и изграждане на ПСОВ град Кричим по договор за безвъзмездна финансова помощ номер ДИР-5101-116-710 по ОПОС 2007-2013 година, съфинансирано от Европейския фонд за регионално развитие и от Кохезионния фонд на Европейската общност, приоритет на ОС 1, подобряване и развитие на инфраструктурата за питейни и отпадъчни води. Лихвен процент 5,8%. Лихвени плащания 325 974 лева. Общо неизплатена главница към 31 декември 2024 година 405 480 лева. Второ, за бюджетната 2024 година изпълнение. Размер на кредита 2 милиона лева. Размер на дълга към 1 януари 2024 година 1 милион 110 хиляди лева. Плащания по главница 704 520 лева. Лихвен процент 2,8%. Лихвени плащания 2024 година 29 982 лева. Без такса при предсрочно погасяване. Лихви за забавени плащания 4%, дълг към 31 декември 2024 година 405 480 лева. Срок на погасяване 25 септември 2026 година. Всички
който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за. Точка 3. Докладна записка с входящ номер РД 0108-165 от 31 юли 2025 година от Атанас Калчев, кмет на община Кричим, относно информация за текущото касово изпълнение на бюджета на община Кричим към 30 юни 2025 година по прихода и разхода по функции и дейности и сметките за средства от Европейския съюз. Господин кмет, имате ли нещо в тази област? Не, няма. Благодаря. Колеги, мотивирайте се пред всички вас. Може аз да попитам. Да. Двете дами, госпожа Радова и госпожа Вълчанова. Въпросът ми касае точка 2 римска сметки за средства от Европейския съюз. Виждам, че годишният отчет на бюджет за 24-та в тази точка са посочили съответно за кой проект касае подадената оперативна програма. За полугодието не ни става ясно. Например, Европейския фонд за регионално развитие, оперативна програма наука, образование за интелигентен растеж. Дейност 322 общо образователни училища, дейност 311 детски градини. За какво точно? Аз предполагам за какво е, но колегите едва ли предполагат за какво е. По дейности никога не сме давали средствата, давали сме ги винаги по проекти. И за да ви стане още по-ясно, колеги, до точка 5 арабска към същата точка, програма за развитие на селските райони 14-20 година, по прихода толкова, по разхода толкова. Добре, за какво? Защото е много хубава община Кричим или защото има конкретен проект, то те може да са и 2 и 3, както сме имали по 2 и по 3 проекта, и за всеки един проект отделно си даваме съответно по параграфите, по прихода и по разхода, с конкретното наименование на проекта. Така че молбата ми е за сесията по точка 2 римска сметки за средства от Европейския съюз да ни бъдат предоставени актуалните наименования на средствата, на проектите, за които са предоставени средствата по различните оперативни програми. Никога в дейност не са ги давали са ги за проект. Например, общо образователните училища предполагат, че за изграждането на степ кабинетите, ако се не може, то си има наименование. Така че молбата ми за заседанието на Общински съвет да бъдат дадени поименните проекти във всяка една от точките на точка 2 римска за европейските средства. Така и на вас ще ви върши работа, защото когато отчитате, вие не отчитате на общ тюк, а отчитате проект по проект. Дали е за приемиме, дали е за топъл обяд, дали е за стен среда, дали е за конкретен обект, строителство или какво са на улици, вие не отчитате по принцип. Отчитате конкретни проекти. Така че и като забележка го приемете, и като искане за заседанието на Общински съвет да бъдат предоставени поименните проекти, които касаят от точка 2 римска. Двете дами смятам, че ще се справят в петък за заседанието на Общински съвет да бъде предоставено. Няма други въпроси, госпожо Георгиева. Уважаеми госпожо Кучева. Колеги, някакви други въпроси? Не е ли предложение на госпожа Колева? Още един въпрос. Защо в този за полугодието минусите са след числата там, където имаме недостиг или където имаме трансфери, които се отчитат със знак минус, когато става ДДС? Принципно знак минус за трансфер, за недостатък или каквото и да било, или при спадане от някъде, знака минус го слагаме пред числата. Тук виждам, че навсякъде след числата за полугодието. Някаква нова практика ли има в МФ или? Не разбрах. Не, няма нова практика. Няма нова практика. Значи, техническа грешка го приемаме. Добре, защото знака минус е пред числото.
Първо предложение да се зачете само основанието за решение относно информация за текущото касово изпълнение на бюджета на община Кричим към 30 юни 2025 година, тъй като материалите са раздадени, разгледали сме ги, а са обемни като материал, така че... Благодаря на госпожа Колева. Колеги, ще подкрепим ли с гласуване на процедурно предложение на госпожа Колева да се четем само основанието? 10 гласа за. Благодаря ви. На основание член 21, алинея 1, точка 6 и член 27, алинея 4, алинея 5 от Закон за местно самоуправление и местна администрация, член 137, алинея 2 от Закона за публичните финанси, във връзка с член 57, алинея 2 от Наредба за условията и реда за съставяне на годишна бюджетна прогноза на местните дейности и за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Кричим, Общински съвет при община Кричим реши първодимство приема информация за текущото касово изпълнение на бюджета на община Кричим към 30 юни 2024 година по приходи и разхода по функции, дейности и сметки на средства от Европейския съюз, както следва и така нататък. Текстът е пред всички вас. Който е съгласен, всички постоянни комисии може да гласува. 10 гласа за. Колеги, точка 4, предложение с входящ номер РД 0108-192 от 4 септември 2025 година от Атанас Калчев, относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишна бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Кричим. Господин Кмет, има ли нещо в тази връзка? Не. Госпожа Рандова тук и Вълчан да отговаря пак. Има някакъв въпрос. Благодаря, господин Калчев. Колеги, някакви въпроси? Не, да, господин Георгиев. Благодаря, господин Георгиев. Имам процедурно предложение да бъде зачетено само основанието за решение. Благодаря на господин Георгиев. Колеги, ще подкрепим да се гласуват на процедурно предложение на господин Георгиев, да зачетем само основанието. 10 гласа за. Благодаря ви. На основание член 21, алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 11, алинея 3, член 26, алинея 1 и алинея 3 и член 28, алинея 1 и алинея 2 от Закона за нормативните актове във връзка с член 75-79 от Административно-процесуалния кодекс, Общински съвет при община Кричим първо приема наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишна бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, приемане и изпълнение и отчитане на бюджета на община Кричим, прията с решение номер 187, след протокол номер 20 от 6 декември 2011 година на заседание на Общински съвет при община Кричим, както следва и така нататък. Текста е от всички вас. Всички постоянни комисии, който е съгласен, може да гласува. 10 гласа за. Точка 5. Доклад с входящ номер РД-01-171 от 6 август 2025 от Георги Георгиев, председател на Временна комисия, избран с решение номер 163, взето с протокол номер 22 от 30 май 2025 година на Общински съвет при община Кричим относно изпълнение на решение номер 163, взето с протокол номер 22 от 30 май 2025 година на Общински съвет при община Кричим. Господин Георгиев, вносител на Колеги, както знаете, през заключителните разпоредби на Закона за защита на лицата, подаващи сигнали или публично оповестяващи информация за нарушения,
се създаде нова алинея 4 към член 21 на Закона за местно самоуправление и местна администрация, според която Общинският съвет приема етичен кодекс на общинските съветници. С оглед на това, Общински съвет при община Кричим създаде настоящата комисия с задача да изготви етичен кодекс на общинските съветници в Общински съвет при община Кричим. Комисията проведе 3 заседания. По време на първото заседание се прие проект на етичен кодекс. По време на второто заседание същият се прие окончателно, ведно с мотиви и частична предварителна оценка на въздействието. Същите бяха публикувани за обществено обсъждане и по време на законоустановения 30-дневен срок не постъпиха предложения по материалите, поради което ние внесохме за разглеждане в Общински съвет. Искам да благодаря на госпожа Хаджиева, която оказа помощ при работата на комисията, както и на всички колеги за експедитивната работа, поради която успяхме да изпълним срока, който ни оказахте колективният орган. И се надяваме на положително становище, за да изпълним предписанията на заместена. Някакви въпроси на името така предоставения етичен кодекс на общинските съветници? Тя е предложението на етичния кодекс, да. След като влезе в сила. Тя е разделна част от етичния кодекс по член 24, не е втора. Ако го приемем и влезе в сила решението по приемането, всеки един от нас ще трябва да допълни тази декларация за спазване на етичния кодекс. Съдръжие. Колеги, някакви други въпроси? Мнение или предложение? Така предоставени материали? Да разбираме, че няма такива. На основание член 21, алинея 4, член 21, алинея 1, точка 1 и алинея 2 и член 48, алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, Общински съвет при община Кричим реши: първо, приема етичен кодекс на общинските съветници от Общински съвет при община Кричим за мандат 2023-2027 година, съгласно приложение номер 1, неразделна част от настоящото решение. Точка 2. Избира постоянната комисия по местно самоуправление, обществен ред и законност и за постоянно действаща комисия по етика за мандат 23-27 година. Всички постоянни комисии, който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за. Точка 6 от дневния ред. Предложение с входящ номер РД 0108-169-1 от 10 септември 2025 година от Ангел Хаджиева, председател на Общински съвет при община Кричим, относно докладна записка с входящ номер РД 0108-169 от 4 август 2025 година от Елена Калинова, вътрешен одитор в община Кричим, относно предоставяне за сведения на доклад за извършен одитен ангажимент за увереност за наличие на съответствие на начислените компенсации за изпълнение на услуга от общ икономически интерес от Компост 2022 ООД през 2024 година. Госпожо Хаджиева, колеги, няма връзка с извършеният одит от вътрешният одитор на община Кричим, за която в началото на съвместното заседание извиних, че положителни причини не може да присъства, но основното, което би следвало всеки един от нас да е констатирал, че на практика в този одитен доклад липсват констатации, поради което липсват и препоръки, което означава, че за календарната 24 година нашият вътрешен одитор дава увереност, че не са извършвани нарушения по законосъобразност, пък и било и по целесъобразност,
Това ни дава основание да приемем, че дейността на търговското дружество Компост 2022 по отношение на съответствието на начислените и изплатени компенсации, нещата са били в рамките на закона и ние трябва съвсем спокойно да сме удовлетворени от дейността му. Нищо, че все още той не генерира търговска печалба, но не върши нарушения. За нас това също е много важно на този етап, поради което с увереност съм предоставила на вашето внимание това предложение с този проект за решение във връзка с извършения одит на търговското дружество. Това няма госпожа Николска Денична. Вече ако вие имате конкретни въпроси някакви по отношение на дейността, макар че имаме още две точки, които касаят дейността на търговското дружество, в зависимост и по ваша преценка, може да направите въпроси и към нея. Благодаря, госпожо Печева. Колеги, някакви въпроси имате ли? Когато поставим да разбираме, че няма такива. Зачитаме основание за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 24, алинея 2 от ЗНСН, връзка с член 38, алинея 1 от Закона за вътрешния одит в публичния сектор и член 28 от Наредба за условията и реда за упражняване правата на собственост на общината и лични търговски дружества с общинско участие в капитала и за участието на общината в граждански дружества и в сдружение с нестопанска цел и изключването на договори за съвместна дейност във връзка с разпоредбите на член 10 от договор за възлагане на услуга от общ икономически интерес по експлоатация на компостираща инсталация и извършване на дейности за преработка на отпадъци на основание решение 2012-21 ЕС, одобрен с решение номер 230, взето с протокол номер 33 от 19 юли 2022 година на Общински съвет при община Кличин. Общински съвет при община Кличин реши приема за сведение доклад за извършен одитен ангажимент за увереност за наличието на съответствие на начислени компенсации и за изпълнение на услуга от общ икономически интерес от Компост 2022 ОД през 2024 година, изготвен от вътрешен одитор от община Кличин. Всички постоянни комисии, който е съгласен, могат да гласуват. 10 гласа. Точка 7. Предложение с входящ номер РД 0108-197 от 12 септември 2025 година от Едена Скалча, кмет на община Кличин, относно приемане на решение за одобряване на годишния финансов отчет и годишния доклад за дейността на Компост 2022 ООД за 2024 година и писмо с входящ номер РД 0108-187 от 29 август 2025 от госпожа Мария Николска, управител на Компост 22 ООД, относно покана за общо събрание на Компост 2022 ООД. Господин Халчев, имате ли нещо да добавите? Няма какво да добавя, следвайки мисълта на госпожа Хаджиева, след като няма констатации, нямаме препоръки, след като нямаме препоръки, значи финансови отчет, всичко е наред. На този етап, да. Така че няма какво да добавя. Госпожа Николска, защото тук вече все пак цифрите говорят, нали? Цифрите няма скрипи. Така че не е ли бюджетното за поканата, не знам как е правилната терминология, но е най-интересно, че приемане на предложение счетоводна печалба от 23-та, в размер на 65, за да покрие счетоводна загуба от 24-та. И то не трябва да има печалба, това е особено точно икономически интерес. Но 24-та нищо не сме продали, за да учим тази да се покрие загубата. Как да го приемаме? Печалбата от 23-та 1060 беше да покрие 65 и 23, да покрие счетоводна загуба от 1065 и 23. Да. малко по-високо. По-високо, госпожо Николска. Чисто счетоводна е отразяването на загуба и печалба. Печалбата от 23-та година се получи от
получени средства за бъдещ период. И за да, наистина не е редно да имаме печалба. Съответно, 24-та година я приключихме, намаляйки приходите точно за тези суми, които сме получили предварително. Оттам дойде и тази разлика с еднакви цифри. Просто е нужно вашето решение, за да можем да покрием и да бъдем на нула, без загуба, без печалба. Съответно вече 25-та година да продължим в този ред. Разбирам, защото покриват разходите. Това е такова друго. Значи, това изискване се налага от Търговския закон. Тази печалба, 1063 лева, е точно така, както каза госпожа Миловска. Тя не е финансова печалба, тя е чисто счетоводна. Тоест, на хартия едни средства са получени или като авансово за предстоящи в края на декември средства, които трябва да бъдат разплатени в началото на януари. И това, в смисъл на закона за счетоводството, се води печалба. По Търговският закон тази печалба, дори счетоводна, може да бъде разпределена или може да бъде приспадната загуба единствено и само с органа, който е шапката на търговското дружество. Тоест Общинския съвет. Тази 1063 лева, тя нито може да бъде прикрита, тази печалба, нито после може да бъде елиминирана във времето. Тя трябва с решение, със съгласие на органа да бъде приспадната за следващата текуща година, когато на практика са разходвани тези средства. Така че това приплитане на закон за счетоводство, Търговски закон, закон за публичните предприятия и правилник за прилагане на закона за публичните предприятия прави една невероятна каша за хора като нас, които за първи път имат търговско дружество. Защото когато го четеш, излиза, че 23-то все пак нещо са продали, са произвели, са повече, а 24-та са чак назад, при толкова тонаж, нищо да няма. В такъв смисъл, когато се чете друг човек, който може да закони, че ги знае. Не може да се с това така е разписано, че аз това трябва да разбираме нещата, за да не изясняваме, не да оставаме недоумени или пък да си даваме някакви свои предполагания, които не е окей. Да, разбира се. Колеги, имаш въпроси? Доктор Димитров. Благодаря. Аз относно писмото на госпожа Миловска, която е управител на пост 2022, относно поканата за общото събрание, имам предложение да упълномощим господин кмет, господин Атанас Калчев, да участва в общото събрание, съответно с всичките там последствия, които му делегираме като участник в гласуването. Колеги, някакви други предложения, различни от това на доктор Димитров? И се мотивирам, че като един добър стопан е неразно. И традиционно сега винаги не го определяме и да не го възлагаме. Разбирам, че няма подобно на предложението на доктор Димитров, господин Калчев да бъде упълномощен да представлява община лични нощни събрания. Който е съгласен, моля да гласува. Зачитам основанията за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 9 от Закон за местното самоуправление и местните администрации, във връзка с член 137, алинея 1, точка 3 от Търговския закон, Общински съвет по община Сръчик реши: първа точка одобрява годишния финансов отчет и годишния доклад за дейността на Компост 2022 ОД за 2024 година, изготвен от Теодора Василева Комеда, регистриран аудитор по финансов одит в Института за регистрираните експерт-счетоводители в България, вписан под регистрационен номер 0840, упражняващо аудиторска професия чрез търговско дружество Балкан Консулт ЕОД с ЕИК Франквасе. Точка 2. Одобрява предложението с счетоводна печалба от 2023
2023 година в размер на 1065,23 лв. да се покрие счетоводна загуба от 2024 година отново в размер на 1065,23 лв. Точка 3. Упълномощава господин Михалчев да представлява община Кричим в Общо събрание на Компост 2020 ООД, за да гласува за приемане на годишния отчет и вътрешния доклад за дейността на Компост 2020 ООД за 2024 година, изготвен от Теодора Василева Клонова, регистриран одитор по финансов одит в Института на регистрираните експерт-счетоводители в България, вписана под регистрационен номер 0840 и упражняваща одиторска професия чрез търговско дружество Балкан Консулт ЕООД ССЕК и предложението за покриване на счетоводната печалба за 23-та с счетоводната загуба от 24-та в съответствие на настоящото решение. Всички постоянни комисии, който е съгласен, може да гласува. 10 гласа за. Точка 8. Докладна записка с входящ номер РД 010888 ДС1 от 10 септември 2025 година от Анк Хаджиева, председател на Общински съвет при община Кричим, относно приемане на годишен отчет за дейността на търговско дружество Компост 2025 ООД за 2024 година в съответствие с член 27 от Наредба за условията и реда за упражняване правата на собственост на община Кричим в търговски дружества с общинско участие в капитала и за участието на общината в граждански дружества и в сдружения с нестопанска цел и сключването на договори за съвместна дейност. Госпожо Хаджиева, имате ли нещо? Колеги, по нашата наредба, член 27, управителят е длъжен да ни предостави цялата тази информация, която подробно той ни е предоставил. Да, част от нея се припокрива с точката, с материалите от предходната точка, която беше. Различното е, че по силата на нашата наредба тя изпълнява своите задължения и допълнителните материали са основно доклад и въпросник за самооценка на състоянието на системите за финансово управление и контрол, анализът на изпълнението и на финансовата декларация. Така че получава се малко дублиране на част от материалите. Но пак казвам, в разговор с адвокат Колев, уточнихме, че би следвало някои от материалите да не бъдат предоставени всеки път на вниманието на Общински съвет, тъй като по силата на договора, която управителя има сключен, управителя на търговското дружество, би следвало част от тези неща да се решават само в общото събрание. Не всеки път бъдат поставени на вниманието на Общински съвет. И за целта, може би следващия път, ще предложа на вниманието да се определи на един постоянен представител, упълномощен от Общински съвет във връзка с дейността на Общото събрание по точките, които действително са прерогатив само на Общото събрание. Но на този етап, независимо, че става дублиране, госпожа Никовска е изпълнила своите задължения по смисъла на член 27 от нашата наредба и то проектно, така че би следвало да бъдат обект на разглеждане и приемане от страна на Общински съвет. Самостоятелно решение, тъй като основанието за тяхното предоставяне е нашата наредба, член 27. Това е. Благодаря, госпожо Хаджиева. Колеги, въпроси, мнения или предложения? Да зачитам основание за решението. Основание член 21, алинея 1, точка 24, алинея 2 от ЗНСН, връзка с член 29 от Закона за публичните предприятия, член 61, алинея 1 и алинея 3 от Правилника за прилагане на Закона за публичните предприятия, във връзка с член 137, алинея 3, точка 3 от Търговския закон, член 9, алинея 1, точка 4 и член 27 от Наредба за условията и реда за упражняване правата на собственост на община Кричим търговски дружества с общинско участие в капитала и за участието на общината в граждански дружества и в сдружение с нестопанска цел и сключването на договори за съвместна дейност, Общински съвет на община Кричим реши
Приема годишен отчет за дейността на търговското дружество Компост 2022 ООД за 2024 година в съответствие с член 27 от Наредба за условията и реда за упражняване правата на собственост на община Кърджали в търговски дружества с общинско участие в капитала и за участието на общината в граждански дружества и в сдружение с нестопанска цел и сключването на договори за съвместна дейност. Всички постоянни комисии, който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за. Точка 9. Предложение с входящ номер РД 0108-198 от 12 септември 2025 година от Атанас Калчев, кмет на община Кърджали, относно актуализация на програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост на община Кърджали за 2025 година. Господин кмет, имате ли нещо във връзка с това отношение? Само точка 1, защото по другото ясно разчетено, първата точка така ще поясна по-конкретно, значи касае изграждане на комуникационен възел, който, така да се каже, е сигурна връзка между правителствените агенции и органи с местната власт. Лицето на кмета. Това е един начин, тези, които що бъде са запознати на времето, от соца малко ще бъдем, така наречения червен телефон, само че в друг вид. Сигурна връзка, която не подлежи на атаки и разни дори, която не може да бъде по смисъл на практика прекъсната, не може да бъде, да има изграждане, не подлежи на подслушване и друго нещо от това. Така че това е за тази стая, която иска, те е за наистина е така, такова нещо може в само определен брой общини. Това искат, това трябва да се направи. А другите неща вече са ясни защо трябва. Така че това е още взето за описано по малко по-друг начин в точка 1. Само тези, които имат достъп до тях. Той така казано от 265 не във всички на практика не може да се реализира това нещо по причини, които ние не можем да кажем. Да. Значи, определено. Все пак има достатъчно стратегически обекти близо до Да. Определено казвам, те хората си знаят къде може и къде не може предварително. Така че малко сме в хипотеза, трябва да го направите, ама не можете да го кажете. Така че това, другите неща, ясно говорили сме ги, знае се за това. Просто времената са такива сложни, знайки навсякъде за всичко и може би предпочитат по този начин. Ако има нещо с ръководството на общините, да са, знаете, има кризисни щабове, съответно, има нужда от нещо, това не е като да се казва да си говорим с областния управител по телефона или кмета на съответната община или националното сдружение. Това е друг вид комуникация, която не дай се Божия да се наложи да се прави. Тогава тази комуникация съответно няма да се води еднолично години, понеже знаете, че в дадени ситуации, ако възникнат не само на бедствия, аварии, тогава се сформират тези щабове, които ги водим на книга
оценка на всичко и тогава се задействат. Това е. По точка първа, аз другите нещо, той ясно описано там, знаем какво има нужда, какво трябва да се прави. Няма. Някакви други въпроси или предложения? Аз имам процедурно предложение, ако няма нещо друго, да се зачете само основание за решението. Колеги, ще подкрепим без гласуване на процедурното предложение на госпожа Божева да зачетем само основанието. 10 гласа само. На основание член 21, алинея 1, точка 13 от Закон за местно самоуправление и местна администрация, член 8, алинея 9 от Закон за общинската собственост във връзка с член 44, алинея 1 от наредба за вида за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет при община Кричим реши приема актуализация на програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост община Кричим през 2025 година, както следва и така нататък. Текста е пред всички вас. Всички постоянни комисии, който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за. Точка 10. Предложение с входящ номер РД 0108-199 от 12 септември 2025 година от Днеска община община Кричим относно предоставяне за временно и безвъзмездно управление на помещение, собственост на община Кричим, находящо се на етаж 2 към стая номер 24 с площ 10 квадратни метра в сградата, сграда с идентификатор 39521.503, точка 50.6 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Кричим, одобрени с заповед номер РД 1813 от 19 февруари 2009 година, издадена от изпълнителния директор на Агенцията по геодезия, картография и кадастър с административен адрес област Пловдив, община Кричим, град Кричим, площад обединение номер 3 с функционално предназначение административна делова сграда. Господин Точев. Нямам като Общински съвет дава съгласие. Да. Това за също става. Да. Просто нещо... Да. Нещо ми се бърна тук и някакви въпроси, мнения? Да разбираме ли, че няма такива съчетни положения и решения? На основание член 21, алинея 1, точка 8 и алинея 2, член 27, алинея 5 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 8, алинея 1, член 11, член 12, алинея 3 от Закона за общинската собственост и член 16, алинея 1 от наредба за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на община Кричим във връзка с изпълнението на програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост на община Кричим през 2025 година, като след предвид изложените предложения с входящ номер, който малко прочета, от кмета на община Кричим, фактически и правни основания Общински съвет при община Кричим реши, дава съгласие да бъде предоставено за безвъзмездно и временно управление за срок от 10 години на Изпълнителна агенция инфраструктура на електронното управление с седалище и адрес на управление град София, улица номер 6, помещение, собственост на община Кричим, находящо се на етаж 2 към стая 24 с площ от 10 квадратни метра, сграда с идентификатор 39990.503.50.6 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Кричим, одобрени с заповед номер РД 1813 от 19 февруари 2009 година, издадена от изпълнителния директор на Агенция по геодезия, картография и кадастър с административен адрес област Пловдив, община Кричим, град Кричим, площад обединение 3 с функционално предназначение
предназначение административна делова сграда. Точка 2. Възлага на кмета на община Кричим да сключи договор за предоставяне за безвъзмездно и временно управление на общинската собственост, подробно описана в точка 1 от настоящото решение. 2 постоянни комисии. Комисия ТСУ и местно самоуправление, който е съгласен, моля да гласува. Точка 11. Отчет с входящ номер РД 010855 от 12 август 2025 година от Ирина Скалчев, кмет на община Кричим, относно начислени наеми и такси към 31 юли 2025 година за ползване на имоти общинска собственост на основание точка 5 от забележката към приложение номер 1 от наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услугите. Господин Калчев. Няма какво да добавя. Преди двата отчета са пред вас. Единия към 31 юли, другия към 31 август 2025 година. Точка 17. Генералка Маркова Гърова. Април, май, юни, юли, август. Те са 5 месеца и сега ще бъдат. Предприятия ли са действия за принудително събиране, да или не? Това къде госпожа Бъчева? Предприятия ли са действия за принудително събиране на дължимите суми, да или не? Моля? Аргументирам се, защо питам. Защото виждам договор от 1 февруари 2024 година, окей, анекс от 23 май 2024 година, т.е. веднъж договор от 1 февруари, после анекс, после виждаме за 25 година има ли, няма ли договор, в същото време виждаме 5 месеца неплатени. Какво се случва? Не са големи суми, но какво се случва? Има ли нов договор, няма ли нов договор, таксите ще се събират и няма. Това ми беше питането. Тази фирма на частен съдебен. То не е фирма, то не е лице. Физическо лице 28,80. Еми, от 100 и няколко лева, явно ще се наложи да плати около 500 с таксите на числото, след така пожелава. Така ще го включи. 6 месец се почва и вие нямате информация по момента, нещо да е погасено. Иначе как да е съобщено, ако имаше такова. Явно иска да има желание да се кореспондира, че си ще го удовлетвори. Комисията разглежда двата отчета бюджет и финанси и местно самоуправление. Знаете, заседанието е обявено за 19-ти, тъй като за 23-ти, когато ще бъде общо събрание, което служението с свикла от надлежния ред, ние трябва да имаме решение на Общинския съвет. И с оглед почивен 22-ти понеделник, на 19-ти заседание на Общинския съвет. Така че, колеги, да изготвим протоколи и